Най-сетне ми купиха наследникът! Здравейте, приятели! И да, наистина ми купиха наследникът. Ако някой не знае какво е това, това е книгата на Яница Михайлова. Ето, изчакай, фокусирай се, бе. Яница Михайлова и Денислав Димчев. Те самите казаха, че я пишат 2 години. Фокуса изчезна. Ето го дойде. И е много яка. И както Яница е поискала на Дени да е такава книгата на пипане, но, нали, тук е нормална. Но някак си буквите тук са някакви гланцови. Това слънце или не знам какво е. Прозорците са някакви гланцови, само че касено има блясък по тях. Така, прочетете си за какво става въпрос. Паузирайте. И, нали, като вече сте си прочели за какво става въпрос, на мен реално втора глава най-много ми хареса. Сега ще ви я покажа, само да си я намеря. Ето я. Втора глава, Убиецът на свободата. Много ми хареса. Обожавам тази глава от самата книга. И е много яко. Тук е от кой вампирски род сте. Аз бях от на Яница, която беше май този, честно казано, но не помня много добре. Днеска пак ще си го тествам. Да. Който иска да си я закупи от Сиела в Перник, в мола на Перник, може и от София, от някой мол, може и от Софийския мол. Да, има си места, може да си я закупите, много е яка. Прочетох я, вчера са ми я взели, вече я прочетох. Много е яка, ако искате си я купете. Хайде, чао, до другия път!